Здравейте! Започваме обикновено всяка тренировка с малко прецизна стрелба, в зависимост от количеството патрони, 10, 15, 20 изстрела, само прецизна. Обикновено правя прецизна на double action, тренирам първи изстрел прецизна и прецизна на single action с моя пистолет. Започвам на single action малко, за целта на видеото, вие може да си го адаптирате спрямо вас както искате. Не гледам мишената между изстрелите, съсредоточавам се само на мушката и най-накрая след серията си проверявам резултатите. След прецизната обикновено правя няколко повторения, вадене, double action или вадене и два последователни изстрела. Позиция ръцете горе, това вече вие може да си го варирате, малко едно стандартно вадене. Гледам общо взето да не съм много бавен, гледам да го правя бързо, забавям изстрелите и забавям прицелването, за да може да съм само в алфата. И последно. Така, след като направя няколко стандартни дрила с вадене от различни позиции, правя и няколко с лице не към мишената, които може да са на 90 градуса, 45 или на 180 градуса с гръб към мишените. Съответно ръце на параван, може да са ръце изпънати, може да са ръце долу, това вече може да си го варирате както искате. Може да опитате и двата варианта. Когато сте така, може да гледате пистолета, може да гледате пред нас, може да гледате. Хубаво е да се опитат и трите. Когато гледаме пистолета, гледаме мишената, така че експериментирайте и трите.
Така, като следващото упражнение, това, което правя след вадения и след прецизната, обикновено правя пренос. И преноса може да бъде от близка в далечна или само странични мишени. Тук сега ще направя една малко по-близка и една малко по-далечна, като може да си го модифицирате, може да пренасяте с по един изстрел, мишена-мишена или може с по два, мишена-мишена, мишена-мишена и да се връщате. Видео няма да е много. Имах само два патрона, така че. Ай. Ай. Няколко варианта с пренос.